Thank you for tuning in to Faith Connection. Obrigado por sintonizar a conexão da fé. Благодарим, че вие сте с нас на взаимоотношение чрез вяра, където ние помагаме да ви свържете с Господ. Здравейте, приятели! Радвам се да сме заедно днес да гледаме Божието Слово. Бог да ви благослови и да ви даде мъдрост и знание от Неговото Слово. Днес ще говорим за една тема – удоволствието на греха. И ще гледаме 2-3 пасажа от Божието Слово. Преди това нека да се молиме. Небесни Отче, благодарим Ти за тази възможност да вземем Твоето Слово, да четем Неговите думи, нека да ги разбереме, нека Твой Дух да има свобода. Ние търсим помощ от Тебе, да ни водиш както Ти искаш. И нека да добавим истините на нашия живот, за да живеем благоспешно за Тебе и за Твоето царство. В името на Исус Христос се молим това. Амин. Удоволствието на греха. Има това фалшиво мислене, че да служиш на Господа угажда повече плътта, отколкото да не служиш на Господа. Имаме борба в нас помежду плътта и духа. И духа, той се радва и той и нашия дух, и Божия дух в нас се радва, като вършиме духовни работи. Даже като страдаме, ако е за Христа, ако е за Божието царство, той се радва, той намери покой, мир, той намери радост. Докато понякога се опитваме да убеждаваме, може би наши деца, може би млади християни, и да им казваме, че в греха няма удоволствие. До някъде това е правилно. Няма вечно удоволствие, но има временно удоволствие. И днес искам да гледам тази тема. Нека да отварим Божието Слово, да гледаме книгата Еврей. Еврей 11 глава. Библията казва: с вяра Мойсей, като порасна, отказа се да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда заедно с народа Божий, отколкото да има кратковременна греховна наслада. Виж тези три думи. Кратковременна греховна наслада. Никой не отрича, че греха дава кратковременна наслада. Но той е кратковременна. Той може да трае една нощ, той може да трае една седмица, той може да трае един месец, той може да трае една година. Но той така, дали е по-малко или по-вече, край на смеката е кратковременно. Той ще престане, той ще спре. И това е греховната наслада. Отбелязвам, че Библията използва думата наслада. Това, нашата плът харесва това. Нашата плът се удовлетворява в това. Нашата плът се радва в греха понякога. Виж, хора не се напиват, защото на тях им е скучно. Хора не се напиват, защото не им харесват. Никой не принуждава някой напи се. Хора, които се напиват, напият се доброволно, по принцип. Защо? Има някаква наслада в него. Кратко време, доколкото аз съм разбрал от хората, на следващия ден имаш доста хубаво главоболие. Освен това, че ти се загубил парите си за алкохола, освен това, че ти си убил клетките в мозъка от алкохола, и освен това, че ти си се правил някакъв глупак пред очите на другите заради алкохола, и освен всичко това, това е грях пред Господ, който е най-важно всъщност от всичко, но за кратко времено наслада. Наслада. Да влизаме и да
да преживяваме един грях дава някакво времена наслада. Но важно е да разберем, приятели, това е времена. Той не е постоянно, той не е истинска, той е за малко време и той като пара тук е и заминава. Холивуд и филмите ни представят нали, живот на богатите или живот на... или правят филм с някой, който спечели някаква популярност или някаква награда или минава някак... или шампион, или шампион на някаква лига, на някакъв спорт, на футбол, на бейсбол, на баскет. Но то е кратко времено. Шампиона днес... шампиона преди 10 години се забрави днес и шампиона днес ще се забрави след 10 години. Ами кой знае кой е шампиона по баскет 1982 година? Или кой спечели нали, световната 1964 година? Кратко времено беше. Наслада на света в плътта, искам да кажа, е кратко времено. Продължаваме да четем в Еврей 11 глава. Мойсей избра да страда заедно с народа Божи. Това беше негов избор. Това беше избора пред него. Или да страда с Божи хора, или да се угажда в греховна кратко времена наслада на греха. Нашата плът, нашите плътски очи, нашите тела гледат това и казват, лесно е избор. Аз искам да се радвам, аз искам да се удовлетворявам в това, аз искам да се угаждам в това, искам да се наслаждавам. Това лесно, като гледаме, защо тогава Мойсей избра да страда с Божите? Нека да видим. Продължаваме, да четем 26 стих, Библията казва, и охлуването Христово ще те за по-голямо богатство, отколкото египетските съкровища, защото имаше пред очи наградата. С вяра той напусна Египет, без да се оплаши от царския гняв, защото утрае, като да виждаше невидимия. So, тук виждаме, че избора, решението на Мойсей, той имаше причина за това. Че той предпочиташе повече да бъде с Божите, да бъде с неговите, да минава трудностите, но с чиста съвест, отколкото кратко времено да влиза в греха. Като знаете историята, Мойсей се родил през това време, когато фараон искаше да се уби всички момчета от израелтяните, защото те чрез тези момчета станаха силни и той искаше да бъдат по-слаби. И Мойсей се родил, неговата майка го покриваше в един малък ковчег, сложи ковчега в Нила, в ръката. И един ден фараоновата дъщеря го видя в ръката, видя ковчега, отвори го и ето едно малко бебе вътре. Сестрата Мириам беше там на място и фараоновата дъщеря взе дъщерята и каза, иди намери за мене някой да се грижи за това бебе, да храни това бебе. И Мариам отишла и извикала майка си, Яковет, за да дойде, за да храни собствена си бебе. Тя кърмеше собствена си бебе Мойсей. Но Мойсей израснал в фараоновия дом. Може ли да си представиш какъв дом беше това? Не беше просто дом на президент. Не беше просто дом на някакъв високо поставен кмет или президент или министер на държава. Не, това е дома на фараон. На цар, да кажем.
И вероятно най-добрите учители имаше, най-добрите услуги имаше, най-добрите учебници, най-добрите учители бяха извикали за него, най-доброто от всичко. И той имаше достъп до всякакво богатство. Няма нужда да работи, няма нужда да се притеснява за пари, няма нужда да трябва да рови за храна. Той беше като син на фараон. И ако като си представяме на тинейджър, на 20 годишен, на 25, като влиза в да става мъж, и той живее там с цялото царство пред него. Баща му фараон, и той пред него е царството, и той като управител, той като един от най-големите привилегии имаше Мойсей. По едно време той разбра кой е и разбра, че той не е египтянин. Той разбра, че той е различен, че даже той е роднина на израелтяните. И той разбра, че неговото семейство всъщност не беше в палата, не беше в царския дом, но те бяха под робство и робуваха всеки ден. И като животни работиха. Библията казва, един ден той излезе, Мойсей излезе и видя един египтянин, лошо да се държи с един израелтянин. И Мойсей със собствена си ръце отишъл и уби този египтянин. Фараон, като разбра това, те праща да го намерят, и Мойсей разбра, че той трябва да избяга. И 40 години Мойсей живееше в царския дом. Той живееше с богатство, без нужда, в наслада. 40 годишен той избяга за пустинята. И той направи за себе си нов живот, друг живот, като овчар. Не в палата, не с хубавите миризма на парфумите и хубавия дим от някакви свещи. Не, той живее в пустинята с овцете, с кравите, нали? С животните. И не в хубави, нали, до хубавия Нил, до хубавата река, с хубавите сгради. Не, той живееше в някакви шатри, той живееше в пустинята. Но там Библията казва, че намери и жена, той създаде семейство там и имаше нова работа да гледа овцете и да прекарва време. Там с природата, с Бог, не знам. Но 40 години беше там. Не няколко месеца. Десетолетие след десетолетие. Той беше там и живееше този нов живот. Тогава по едно време един храст се гареше, беше на огън, и извика Бог на Мойсей от този храст и изпрати Мойсей обратно да отиде в Египет. И ние знаем, че той отишъл в Египет, той изкара Божия народ от Египет. И това беше, и затова той е много познато на нас, затова знаем му име. Но ние трябва нека да се върнем малко в него живот, където той имаше този избор. Той не трябваше да избяга от Египет, той не трябваше да защити израелтяните, той имаше достъп до най-важните, най-интересни, най-богати работи в Египет. Аз те питам сега, ако някой предложи на тебе нова кола, нова къща, голяма заплата, 5000 евро на месец, ако някой предложи на тебе най-добрите учители, най-доброто образование, ако някой предложи тези работи на тебе, билети в света, където искаш да отидеш, на разходка, или
да страдаш с Божите, какво ще избера? Какво ще си да избереш ти? Ние четем тези стихове и лесно ги четем, но това не беше лесен избор. И това беше като хиперболи за нас, за да разберем, че в нашия живот никой от нас не живее в палат в Египет, но имаме същия избор на Мойсей. И даже за нас, да кажа честно, е много по-лесно, отколкото неговия избор. И щом той е направил правилния избор, приятелю, ние можем да правим и ние правилния избор. Щом той може да откаже, най-големите палати и най-големите богатства, за да страда с Божите в пустинята, ние можем в нашата малка картина да отказваме да се напиваме, да отказваме да живееме светско, да отказваме да се щитаме с невярващите и да страдаме с Божите. Виж още един стих в Божие Слово, Йоан 3 глава. Библията казва в Йоан 3, 18 стих, който вярва в Него, не бива съден. А който не вярва, е вече осъден. Задето не е повярва в името на единородния Син Божий. Осъждането пък е поради това, че светлината дойде на света, но човеците обикнаха повече мрака, не жели светлината, понеже делата им бяха лоши. И тук виждаме, че пак има избор, или мрака, или светлината, на Мойсей избора беше богатство или наслада за малко или страдание. Но ето мрака и светлината, но хора избират мрака заради това, че делата им са лоши. 20 стих. Защото всякой, който прави зло, мрази светлината и не отива към светлината, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши. И той, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат делата му явни, понеже са по Бога извършени. Виждаме тук, може би на по-различно ниво, но същия избор. Дали искаме да следваме светлината, да живееме за Господ, да се считаме с Господните, или да държиме нашите лоши дела, да държиме нашите грехове, нашите грешки, греховни дела. Има една история в Стария Завет за Авраам и Лот. И служителите на Авраам и Лот бяха в... Те порастваха като брой и достигнаха място, където нямаше място за и двамата. И на Лот служителите, на Лот овчарите, нали, отиват сутринта да пасят техните овце. И Авраамовите е също. И няма място и за двете, и малко така се дразниха. И Авраам много мъдро отишъл на Лот и каза: айде бе, Лот, нека да намерим решение. Един от нас да отивам надясно, един от нас да отиде наляво. И аз давам ти да избереш, за да няма проблеми помежду си. И Библията каза, че Лот гледа и вижда, че много е хубаво и много е зелено едното място. И той видя другото място, че той много е пуст, много храсти, много трудно. И той избра по как изглежда, избра доброто. Тоест, да се наслаждава плътта. Лот отишъл едната посока, Авраам другата посока. И какво стана? Какво можем да учим от тази история? Лот след години възпитава негото семейство.
той имаше поне 4 дъщери и 2 от тях бяха омъжени с мъжете от Содом. И живее там в Содом. Библията казва, че той дразнеше негов праведен дух с живота там в Содом. Неговите дъщери гледаха дъщерите на Содом. И неговото семейство бяха кръстени в такъв вид живот. И един ден Бог в небето взе решение да наливам съд върху Содом и Гомор и другите три градове там. И отишли англите да извикат Лот от Содом да излиза. Да излиза. Лот отишъл при неговите дъщери и каза и жената и зетовете и каза, айде, ние трябва да тръгнем. Бог ще погива това този град. Той ще го унищожи. Айде да тръгваме. И двете му дъщери с техните мъже приеха неговите думи като смях, за смях. Каза, ей, бари бе, татко, ти какво говориш? Ти си някакъв, не си във ред нещо, не си нормален. Какво говориш? Ние живеем и тук. Неговата жена и двете другите му дъщери, той успя да ги изкара там. И си тръгват. По едно време, жената на Лот гледа назад и като тя гледа назад, тя стана стълб сол. И сега той остава с двете дъщери. Отива в планините, той се оплашва. Той беше страхливец, отишъл там. И той явно беше свикнал да се напива също. И дъщерите му дадоха му да се напива. И той спеше с едната вечер и с другата вечер. И по двете му дъщери той роди и двама сина, които стана техните потомства врагове на Израил. Но за малко време, кратко време на наслада имаше. За малко време греховна наслада имаше. За малко време, много хубави зелени паспища са, много хубави зелени трава, много хубав град. Не виж града. И Авраам живееше в пустинята. Ние живеем в град с мола и Авраам живее в пустинята с какво? С овцете. Ние живеем в града с хубави коли и Авраам живее в пустинята, нали, с каруца. Добре, за малко време, нека да се смеят на нас. Нека. Защото кратко времено е. Тези холивудски звезди кратко времено е. Кратко времено е. Мел Гибсън кратко времено беше. Да, 7 деца с една жена, хубаво, нали, хубав живот, а кратко времено е. Защото няма видеокамера там деня, когато той се спори с жена си и те се разделят и те се развеждат. Ей, Арнолд Шварценегър, много хубав живот, но кратко времено е. Деня, като никой не гледа и ти си взел някаква друга жена, и после са години ние не бяхме на място с видеокамери, като жена ти разбра за твоята афера и вие сте разведали. Кратко времено е. Малко време. И Сатана и света искат да поставят пред нас тази хубава картина на сладата на греха. Има наслада в греха. Но кратко времено е. То е само за малко време. И тогава плащаш за греховете си. Библията казва в Римляни 6:23. Заплатата на греха е смърт. Плаща се. Всеки грех се плаща. Така, нека да ви дам 2-3 точки, като завършваме всичко тук. Номер 1. Има греховна наслада. Той съществува в плътта. Греховна наслада съществува в плътта, но той е кратко времено. Той е за малко време.
за малко сезон. На английския превод е думата сезон. Сезон е трае някъде 3 месец. Е, малко време. А, не слушам родителите ми, карам хубава кола, ходя с който искам, като приятели, правя каквото искам. Е, малко време, да, малко време. Добре. Наслаждавайте се хубаво, защото ще свърши скоро това време. И ще плащаш за греховете си. Номер 2. Има другия избор. И това е да страда, да страда плътта с Божите. Но, знаеш ли, като страда плътта, нашия дух, Бог снабдява и Бог наслаждава нашия дух и дава каквото ни е нужно на нашия дух. По-добре да нямаш физическо, каквото света казват, че трябва да имаш, но да имаш духовно, каквото Бог дава, отколкото обратното. Ти можеш да притежаваш всичко, да имаш достъп до всичко в този свят, но ако нямаш достъп до истински мир, всичко е излишно. Колко милионери са само убили. Защо? Защото пари не могат да дадат щастие. Колко богати хора, колко хора, които гледаме и казваме, те са звезди, те са по филма звезди, те са спортисти, по спорт звезди, те са големи хора. Но ги гледаме края на живота или гледаме през някое време и свършила е насладата. Защо? Греховна беше. Номер 3. Плътската наслада в греха и светлината не може заедно да съществуват. Не можем и да се наслаждаваме в плътта и да се считаме с Божи. Не можем. Или се наслаждаваш в света за кратко време и плащаш после за греховете си, или страдаш с Божите и разчиташ на Господ и Той те снабдява твоите духовни нужди и намериш мир и щастие и радост и любов. Или. В плътта може да намериш времено, но с Божите и с Бог ти можеш да намериш завинаги. Имаш избор. И аз имам избор. Дали да се наслаждаваме в греховната наслада за малко време, или да избираме да страдаме с Божи. Надявам се, че правиш правилния избор с твой живот. Благодаря ви, че бяхте с нас днес на взаимоотношението чрез вяра, където ние помагаме да ви свържете с Господ.